ако спортуваш, ако правиш нещо важно, ако работиш, тогава ползвайте еластик, но не и всеки ден. Здравейте! Днес ще ви покажем как се реше коса. Дълга коса. Започваме най-важното нещо с гребен. Не с четка, не с пръсти, а с гребен. Много е важно. Разделяме косата на 4 сектора. Отстрани започваме от върха на главата до върха на ухото. Това е преден ляв сектор. Ако косата е много заплетена, си взимате или балсам, или си взимате спрей за разресване на коса. И пръскате, така, да има. И внимателно с любов държите косата и решете. Не бързате за никъде и не решете просто да отбиете номер. Като свършите с този сектор, се оставя напред и се разделя отзад. От средата на главата една линия и започваме да решим косата. Ако косата е много гъста, може да се раздели на два сектора и да се реши, ако е много заплетена, на по-малки участъци. Ето сега това. Не сме си взели щипка, оставаме го тук и пръскаме. И внимаваме. По принцип е болезнено, по някой път може да боли. Трябва да се внимава да не се скубе косата и съответно да не ни боли главата. Да, но ме напръска във врата. Добре. Не е приятно да ви напръскат във врата, обаче когато някой друг го прави за вас е хубаво. Когато трябва да си го правите на себе си, не е чак толкова лесно и отстрани изглежда лесно. Ето тук сега има заплитане, сериозно заплитане. Защото когато бързате да си срещате косата, често я накъсвате от бързане и някой път е така остава не сресана, защото е във вътрешността. И сме я сресали само отгоре последния пласт. И тази, дето е била там отдолу, където най-много се заплита, заради шалове, заради яки, заради дрехи. Тук най-много се заплита и трябва най-много да се внимава. Ето сега взимаме горния пласт. Той е значително по-сресан, защото най-вероятно последния път е бил сресан само отгоре. Въпреки че вчера я ресахме. Ето сега, това е цялата половина коса. Явно нещо има тук, що ме скубе. Значи има нещо, което не е добре разресано. Затова се минава така, някъде има тук. Трябва да се държи винаги косата хубаво здраво с ръка, за да не се опъва корена. И така продължаваме и напред. От другата страна по същия начин. Айде, това беше от нас. Също така, избягвайте носенето на ластик. Ластика, вързаната коса, е нещо, което общо взето не се препоръчва, освен ако не ти е много важно. Примерно, ако спортуваш, ако правиш нещо важно, ако работиш, тогава ползвайте ластик, но не и всеки ден.